1001 пъти поне веднъж успял да остана цял, не надял, дал удар невероятен. С барове се бариме, барове с братя звук за цял квартал. Трусов планината, тайфака на седмака, пейки глад и пренарежда. Отвори 7 кратера, слушателите седнат. Експлозия, бум, всичката ще срежа. Играя си с нея като котка с прежда. Топка ти подавам, давам, получавам от околните овации. На гости и участници, добре дошли сте всякакви. Опитал съм от сладости на общи намерения. Попадения зациклени на цикъла, съдбита е найката. Буф баф, прав си с най-ската различия на нули единици в програмата. Дори стотици картици стават едно в сайфера. Преследваме това, което ни следва. С още хора събрани сваляме слабата летва. Затопляме те като 7 топли факела. Апатия няма да изпитам към слушателя. Как така словото поставяло основи. Респект за свети, Кирил и Методи. Зареждам се с енергия, бранен от артилерия. Показваме ти арт като картина в галерия. Не сме се виждали преди да се запознаем. Трябват ни само трайните кадри, правим това, което желаем. Аз съм Цеко, супер ми е свежо и спокойно. Искаш лирики, взимай ги без да казваш колко. Ново поколение без възрасти и граници. Преди да видим себе си, първо питаме как си ти. После намираме да те разбираме в нашите очи. Не се плаши, рапът е война, но не боли. Лъми с по 5 глави, сме тук да пазим замъка днес. Аз изнасям лекцията, добре дошли в залата. Тегави животни, стоим си зад емблемата. Домата става кетчо, като те видим на сцената. На вегана му стана лошо, като чукайма. Веднъж жена му спава вкъщи и ми вика: чукайма! Писна ми от селения, писна ми от столичност. И не са двулични тия в един човек със столичност. И ден-два е дълга филмова лента. Бавно ставам легенда и не изпускам момента. Подай ми легенда, дам на агента. Не ми изхвана комплимента след петата чаша мента. Главата ти високо сочи, виждаш само дъното. Не дей да бъдеш толкова спокой, скачаме от тъмното. И да бягате някъде, нямате шанс. Това е като филм на ужасите, набавен каданс. Сте пешки и царици с рими тежки и плесници. Храня смешни политици, т.е. днешните смешници. Карат своите колици за стотици жълтици. За тия бандити пригответе белезници. Всички хора имат нужди, но помежду си остават чужди. Хиляди проблеми и малко решения. Чувъркат стомаха като тения. Нагласата си сменя, защото има нужда от любов. За да оцелеем в тоя свят суров, по-добре бъди готов да направиш скока към горната посока на живота. Другата насока посочена от хип-хопа. И аз по нея се водя, не се ръководя по това, което е на мода. Правя каквото мога, пазейки смисъла. Заедно с група нинджи, тук на седмоцикъла. Респект! Представителството римово водите навътре в дивото. Не ми е лъскаво словото, а болезнено правдивото. Предвид обстоятелствата, иди в настоятелствата училищни. Почукай на вратата, влез и попитай ти ли си този, за когото мисля, докато в петък решават коя пангдила фонтен на входовете да поставят. Нарушавайки спокойствие, ритъма вече мой си е за засаждане. Веднага мозъчната почва, настрой си бе. Кой симетрията нарушава в тази хип-хоп държава? Кой грачи грозно и кой да се слуша си заслужава? Няма смисъл безмислените ви писъци в писаници. Има смисъл в римови призраци, пресвети седмочисленици. Бих поискал адекватност, но вече не я намирам. Насочих се в друга посока и сам себе си я култивирам. Не съм тук за да се снимам и безмълвно нямам да кимам, а да нямам търпение в ритъм, докато в спокойствие в Рима имам. Най-като отново е в квартала е виза като хала. Спала на вълнели дръз високо в Рихтерова скала. С магнитуд и амплитура без да умува. Нахлува, върлува през редовете, момче не си поплюва. Катастрофален ритъм с флоу, готов и комбиниран с бицемплирани лирики, болни бол. Чупя микрофоните на две половини с индуктивни похвати, научени от стари книги. Забравихме ли Биги, Гуру, Бигел и Тупак? Или слушаме трипващ пиш на микрофона без заряд? Сурова рап енергия, предавам живане на праха. Ти момче МС ли се пише, че не разбрах? Голямо рапе за смях, става на сцена свещена, вместо оживена, без присъствие хваща прах. 4 елемента, 5 знания, задължително за всеки. Не дървиме празни приказки вовеки. Йоу, Ел Ниньо. Йоу. Естача от валкирите, куки набирайте, че храча апокалипсис и с букви налитаме като ято шарнотици, а тия канонични дръж ги надалече като наркотици, братко ти си на място тясно диви. От Рапвил чак до Чалга Сити изгасам електролити, ледено стрими, небесно ги дири, че нещо тежко нили. След 7000 мили не спирайки с гири, без никакви сили те питам дали снима ги пратих на чили, без гащи на трити, шегаври напити, предашим чешити като контрол, деца от парти с парички без карти налични. Чек с барги оставам без катарзи, с линии по-студени от антарктически зими, фанатически крифи с визи северно-атлантически издивни, драскам драматични картини, проаналитически скици с гама от лирически мисли. Физически си личи колко нетипични игри биха могли да изригват от езически усти.